Здравейте от събота. Това е вече на следващата седмица. Вчера качих видеото за шкембе чорбата, който беше предната седмица и беше довършване на миналоседмичния влог. Тази седмица почти нищо не съм снимала, просто защото нямах никакво настроение. Бях доста сдухана. Защо? Бях в онзи женски период от месеца, то си е нормално и така. Повюмирах си себе, като всяка жена. Си бях сдухана. Та сега ще правя картофена супа. Взела съм си тенджер, където ще си оставям зеленчуците. 5 картофа съм си взела, моркови, 3 моркова и една червена чушка. Това ще е крем супата, като ще си ги обеля картофите и морковите, ще си ги сложа да се сварят и после ги пасирам. Това е. И вече след като са се сварили, накрая им добавям подправки по вкус, както ми харесва, никаква мазнина, или ако ще слагам мазнина, ще е накрая малко масло. И това е моята крем супчика. Става много хубаво и си правя кротони на ерфрайера. Да ви споделя малко повече, може би, защо съм била сдухана. Както съм ви споменавала, аз не работя в момента. Преместихме се, нали, тук в Свищов и нямам работа до този момент. Това, което мен много ме депресира, е това, че стоя бездейна, което всъщност не е точно така, защото аз си намирам всеки ден и постоянно какво да правя. Аз или нещо ще си чета, нещо полезно, или ще си снимам и нещо ще си обработвам, или ще съм някъде с някого нещо да правя и да помагам, нали, да съм от полза на някого. Но просто това, което мен ме мъчи е, аз много обичам да се чувствам полезна. Просто това ми е огромен проблем. И имам чувство, че в момента не съм. Дори не мога да се наслаждавам на времето и да си казвам, ето, това ми е време за почивка. Не. Аз се депресирам, на мен ми е супер кофти, аз искам да изкарвам пари. И проблема дори не е в това, че имам нужда от такива. Нали, за щастие приятеля ми работи и то много хубава работа и всичко е наред. Просто аз искам да се чувствам полезна за себе си. В Свищов няма какво толкова да се работи, поне по моите критерии няма, защото аз не искам да работя нито сервитьорка, доста дълго време съм го работила, не искам повече да работя сервитьорка, не искам да съм продавач-консултант и това съм работила. Искам да е по-скоро нещо, което така ще ми развива повече лични качества, въпреки че аз не искам да се занимавам дори с подобен тип неща. Аз имам план за живота, бегал може да е, но си имам някакъв план и виждане поне на този етап, но просто искам работата да е една идея обогатяваща. Не ме разбирайте погрешно, просто мисля, че съм си взела опита от тези позиции и не искам повече подобно нещо. Търся си, от много време вече си търся онлайн работа, само че аз по принцип съм си изкарана с компютрите. На мен дори обработката на видеята не ми е особено лесна и ми отнема доста време. Но се уча на някои неща, но като цяло аз на компютър не обичам да стоя и да работя. Не съм работила, но предполагам, че няма да ме свърта, защото аз имам чувство, че 8-9 часа на компютъра не мога да стоя. Но както и да е, направих си профил в LinkedIn. В Jobs също много кандидатствах. Може би вече трети месец, от никъде не ме търсят. Сигурно някъде в CV-то ми е грешката, нямам представа, но имам чувство, че това не е моето нещо. Някак си и за това не ми се получава, нали? То, което е за тебе, то ще дойде. Аз съм на този принцип, но си мисля, че просто това не е за мене и затова не ми се получава. Ако сте попадали в подобна ситуация, моля, споделите ми. Те по принцип съм чувала, че 20-те години на човек са едно от най-трудните времена в живота, просто защото си много объркан, чудиш се на къде да поемеш. Има много несигурности в живота ти. Не знам. Наистина не знам. Много се радвам, защото за разлика от примерно миналата и по-миналата година имам някаква цел, имам виждане за, нали, за живота ми горе-долу, как искам да се стече. Поне на този етап никога не се знае. Нали? Те нещата се променят, мнението на хората се променя. Вярвам, че всичко ще бъде наред. Нали? Опитвам се да се наслаждавам на процеса, но наистина ми е трудно. Много ми е трудно понякога, сдухвам се много често, да не кажа даже всеки ден. Опитвам се да бъда позитивна и да си кажа, че най-доброто за мен то си предстои, ще си ме намери. Това, което е за мен, то ще си дойде при мен.
И така. А пък и времето в момента, зимния период е такъв малко по-депресиращ. Аз и на това го давам. Времето е лошо, тук в Свищов по принцип си е лошо. И е мъгливо, и има дъжд, и е ужас. И може би ми действа на настроението. Но това, което много ми помага в такива ситуации, е да си снимам нещо, да бъда така по-креативна, да измислям някакви видеа или да снимам дори тук за YouTube. Много ме разтоварва, наистина ми харесва. Гледам с телефона, защото в момента Дитко е на изпити. Днес и утре има по 4 изпита на ден през 2 часа, което значи, че почти целият му ден е заед. И аз сега си намирам занимания. Трябва да сготвя сега да направя супата. Какво да я сготвя? Просто да я сложа да се свари. Ще отида да си изкъпя косата, защото както виждате положението е много сериозно и много зле. Толкова вода съм сложила на зеленчуците и сега си ги изчаквам да се сварят. Общо взето това и чак накрая слагам подправките и евентуално масло, ако искам. Аз още си пия кафенцето от сутринта, значи аз съм човек, който може да спие едно кафе цял ден. Не ме бърка, че е студено, въпреки че съм чувала между другото различни мнения, че кафето ставало токсично, когато е студено, или пък, че действало против бръчки, когато е студено, всякакви неща. Сигурно и дете са абсурдни, но аз си го пия наистина. Цял ден не, ама половин ден. До обяд, поне си го пия. Та трябва да излезем и с Равчо, който така стои ме наблюдава в момента, защото не се е разхождал. Ще си излезем и след това ще се изкъпя. Както казах, навънка е мъгливо и така си пресмятам плановете, за да мога след като си се изкъпя да си оправя косата и тогава вече евентуално да излизам на някъде, защото ако сега я изкъпя, после ще трябва да я вардя от влагата, за да не се накъдри. Човек с къдрава коса в мъглив град, това съм аз. И също друго, което искам да кажа. Започнах вчера нова поредица в Instagram, която ще научавам интересен факт и го споделям с последователите си, които надявам се са хора, които също като мен имат такъв интерес към здравословно хранене, биохакинг, натурална козметика до някаква степен, не конкретно, но ще споделям такива интересни факти, защото каква ми е идеята за това нещо? Аз съм човек, който постоянно нещо проверява. Дали ще е в интернет или по книги някъде. Например, стане ми нещо интересно. Най-вече в интернет, защото то ми се случва навън главно. Но стане ми нещо супер интересно. Например, ето сега видя някакъв продукт в магазина и започвам да чета за него. Да кажем, пример ви давам. Чувала съм, че броколите са много полезни, обаче всички знаем, че броколите са много полезни, но защо броколите са много полезни? И влизам и проверявам. Ето такива неща, които просто рядко се замисляме, обаче аз пък много често замислям, просто защото ми е интересно и аз съм човек, който ако дадена храна, примерно, е много полезна, тя моментално ми става и по-вкусна. И затова ми е интересно и дори ми е полезно да знам някои неща и мисля, че ще е интересно на хората, които ме следват, също да разбират такива интересни работи. Буквално за видеята ще са под минутка, такива секунди, бързо казани, нали? За да не се загубва интереса към самото видео и да достига до по-голяма гледаемост, нали, до повече хора. Мисля, че ще е интересно да се научава така набързо интересни факти и неща. Друго нещо, което ме сдуха сега да ви споделя, което е малко по-лично, но аз нямам проблем, щом съм започнала да правя такъв тип видеа, влогове. Онзи ден ми изпратиха имейл от училището, академията, към която аз съм правила запитване, може би миналата или по-миналата година, относно един курс, за който аз мога да кажа, че мечтая, но много силно искам, много силно. Няма да казвам кое е училището, коя е самата академия, защото искам да споделям по-подробни видеа, когато започна да го уча. Става въпрос за курс, доста обширен курс, относно нутриционистика, натуропатия и такъв тип неща. Доста съм проучвала по темата относно курсовете. Този беше най-добрия на български език, който можах да намеря. Държа да е на български, защото искам много добре да разбера всичко. Сега, ако е на английски, пак ще го разбера, но искам наистина до много големи детайли, всичко да съм разбрала и да съм научила. Та ми пратиха съобщение онзи ден, че започват група от 15 януари, стартират, нали, курс и понеже съм правила запитване, те
имат такава политика да уведомяват хората, които са имали интерес, но аз нямам възможност да го започна сега на 15 януари. И просто това отлагане във времето наистина ме кара да се чувствам зле. Курсът изобщо не е евтин, даже грам, но това е нещо хубаво, защото това е инвестиция в крайна сметка и най-вече това е нещо, което много искам и няма значение колко са парите, просто в момента не е удобно и няма как да го изкарам. Всичко с времето си, аз вярвам в това нещо, но просто това е също нещо, което ме сдухва и си казвам, ето, изпускам момента, изпускам времето, сега трябваше вече примерно да съм изкарала някакви определени месеци. Просто съм много нетърпелив човек, искам нещата да се случват много бързо, на момента, точно когато съм ги пожелала. Искам някой да ми каже, така ли правят вашите кучета? Значи, стоя и го чакам. Трябва да му сложа нагръдника. И му казвам, Равчо, хайде, идвай да се разхождаме, хайде. И той започва да яде или да пие вода, момента в който ние вече трябва да излезем. До този момент не се сетил да яде и да пие вода, но и също така бяга супер много. Ето аз това нещо му го слагам много трудно, той никога не идва сам. Айде, Рафи, ела тук. Вижте сега. Гледайте сега. Този път дойде някак си. Добре, имаме успех. Чакай. Чакай. И супер много го е страх да му сложа на гръдника. Не знам защо. А се радва изключително много, че ще ходи навън. Спирам, че не мога да го сложа иначе. Нали, Равчо? Се изкъпах. Оле, що съм така мокра. И започнах да си правим лицето, но забравих да снимам. Даже съм почти готова. Слагам си спирала и мисля да хода да обядвам, въпреки че е доста рано, часът е 12:30 няма. А пък но аз днеска пък станах по-рано и закусих по-рано, нормално е да съм гладна. Също исках да ви кажа за супата. Като правя крем супа, понеже пасатора ми е пластмасов, гледам малко след като... Дитко сигурно играе в FIFA, не знам. Гледам след като съм махнала от котлона зеленчуците, да изчакам малко да изтинат и чак след това да ги разбия с пасатора, защото е вряла нали, водата и самия зеленчук и не искам да слагам пластмасата във врялата вода. Хората като мен ще разберат. Просто аз знам, че пластмасата отделя токсични вещества, особено при нагряване и избягвам. Затова гледам просто да си я направя по-рано и после да мога да си я разбия спокойно, когато вече е поизтинала. Сега ще я пробвам на вкус, след като я овкуся. Ако всичко е наред и няма нужда от масло допълнително, ако си е вкусна и без, няма да слагам, да си е просто чист зеленчук и вода. С подправки, разбира се, ще сложа сол, черен пипер и това е. Най-вероятно може да сложа и малко куркума. Защото си ходи. И така, Дитко е от 1:30, мисля, че на третия си изпит. Те са му 4 за деня. Аз сигурно през това време ще отида в сестра ми. Да правим нещо заедно, нямам представа. Равчо също е разходен. Мисля, че нищо не ви снимах от там. Ще си оправя косата. Като знам, че е много лошо да я изправям, но аз я изправям от много малка тая коса. За щастие все още я имам. Въпреки, че като бях по-малка, косата ми беше по-гъста. Не знам дали е заради пресата. Баба и мама винаги са казали, че е от пресата. И че съм си оскубала косата, баба. Много често го казваше, но аз не вярвам по-скоро в това. Знам, че косата се гори с пресата, но да съм си я оскубала заради пресата едва ли. Реално аз почти се нахраних. Не знам защо реших, че сега е добра идея да снимам. Това, което исках да кажа е, че си позволявам също глезотиките на живота, като една от тях е именно тази балсамова редукция. Слагам си на домата, не знам дали се вижда, но то е такова кафевичко. В ресторанта, в който работих, слагаха много по салатите и оттам пък и на Дитко много му харесва и си купихме една балсамова редукция. Проблема при нея е, тя е много вкусна и много добре, много ходи на домат с авокадо, с моцарелка, направо е супер. А в момента ям котич с домат и отгоре съм си сложила редукция. Проблема просто в нея е, че има доста захар.
има доста захарно. Сега в крайна сметка не я ям постоянно. Ям я на определени зеленчуци, на определени салати, така че не слагам чак толкова голямо количество, така че не мисля, че е такъв голям проблем. Хубаво е в живота да има баланс. Аз от време на време си похапам и сладичко. Ето, например, онзи ден или по-онзи ден, не си спомням точно кога беше, но ми беше първият ден от месечния цикъл. Бяхме в приятели, хапнах доста шоколад, някакви там други сладки. Просто всеки един човек си има такива желания и някакви периоди. Не мисля, че има нещо лошо в това. Стига да знаеш как да балансираш през останалите хранения и като цяло в живота как да правиш баланса. И здравейте от неделя. Ние сме на манастира. Това също е такава място извън града ни. Това е манастира. Сега ще ви снимам и ще ви обясня. Но тук също до манастира си има такава постройка за барбекю. И сега с приятели ще си правим барбекю. Най-вероятно и сестра ми ще дойде, ще видим. Но сме си купили кюфтета, мисля, кюфтета, наденици, взехме си тиквичка, морков, лук, гъби. Ще ги направим и тях на барбекюто. И взехме си хляб, който също ще опечем, лютеница и това е. Доста пъти вече така сме ходили да си правим барбекю, но тук никога не сме ходили. Но мисля, че ще е много приятно. Това място е много красиво и е много хубаво. Студено е, но пък е страхотно за барбекю, защото ще си запалим и отстрани до самото барбекю огън. И много е хубаво. Чист въздух. Още не е станало мъгливо, но в момента е 3 и малко. И след час и нещо ще се стъмни. Трябва да сме малко бързи, но пък и никога ще запалим огън, всичко ще е наред. Днес Дитко отново беше на изпити до обяд и общо взето нищо кой знае какво интересно не сме правили. Рапчо е при мама. Тя ще го разхожда. И сме без него. Не сме обядвали. Гладни сме. Аз не чак толкова, защото след изпитите на Дитко минахме да ме почерпи с една тортичка от неделята. Та хапнах малко. И позалъгах глада. Та ще мога да издържа. Ох, вижте какво идва към мен. Здравей, миличак! О, боже, колко си! О, божечко, колко си миличак! Олеле! Чакай да снимам хубаво. О, бебенците, много си сладичак! О, ти си миличак! Боже мой, как се затича! Много си красив! Много си красив, какво да ти дам? Като стане готово тогава. Та и да ви покажа. Ето тук е манастира, до който бях преди малко. Тук си има някаква плоча паметна. Най-вероятно е в почет на някого, но ще прочета. И тук ще си направим барбекюто. Дитко и брат му в момента вече са си там и си подготвят. Аз трябва да нарежа зеленчуците. Абе, ти си много миличък, бе, божки мой. Много си сладичък. Ще ти дадем от месцето, като стане готово. Много си красив. Аз ми реша ли ти на друго куче? Ох, божичко, какви сте душички, вие всички бездомни кученца. И ще ви покажа после няколко кадъра от приготвянето на самото барбекю. Аз съм като клошар, даже вижте с коледните чорапки съм. Той ще ме преследва просто през цялото време. Нали? Много си сладък. Много си сладък. Така, и дойдох сега до тук да прочета от 15.8 до 10. Нищо не се разбира. Тук 1878, така, тук в 3 дома с 25 стаи е работил руски доброволен лазарет с 100 легла. Пирогов, изпратен от Руски червен кръст. Да. Много си миличък, защо не искаш камерата да те снима? Защо? Много си мил. Колко тъжно изглежда.
Не искам да дигам скарата. Мале, много яко. Добре си пуши доста. Добре, поминат. Добро утро от понеделник. Мале, още се чувствам много подпухнала, въпреки че е 12 часа и аз до това време вече свърших доста неща. Закусих си, пуснах си пръкосмокачка, подредих си тук дрехите, които са нон-стоп и навсякъде. Сега ще мина с мопа и между другото се включвам и да ви разкажа малко за вчерашната вечер и да ви покажа как чистя с мопа. По-скоро какво използвам, за да си почистя с мопа, защото аз избягвам да използвам препарати, каквито и да са. И ще ви покажа. Но искам да ви разкажа малко за вчера. Аз снимах малко от барбекюто, обаче там беше много мръсно. Някакси не бяхме на 100% подготвени и затова много не съм снимала, но ви показах. Изкарахме си много добре и като се стъмни, може би към 5:30, 6 без 20 си тръгнахме. Просто стана тъмно, там няма осветление. Даже на едната града отгоре, не знам дали съм ви снимала да видите, но на самата постройка така имаше една града отгоре и бях сложила телефона отгоре с пуснато фенерче, за да може да си виждаме масата и какво се случва. Та малко беше неудобно, но мисля, че другата седмица пак ще отидем, пак ще си направим, обаче този път ще си е както трябва, ще си изчистя, ще си взема една метла, хубаво ще си взема парцали, да си поизчистим, да ни е хубаво и да може да стоим повече време. Ще отидем и от по-рано, понеже вчера закъсняхме заради на Дитко изпитите. Вижте буркана, от който си пия вода вече много месеци. Много ми помага да съм редовна в пиенето на вода. Просто така, като си го видя, той мисля, че е около 400-500 мл. Доста е голям. Си пия по няколко такива на ден. Сега, като стоя повече вкъщи, ми е супер да стои тук водата. И не ползвам някакви пластмасови шита, въпреки че минералната вода, която пия, е от пластмаса. Но много искам един ден, като си имаме наше жилище, искам да си имам такъв пречиствател за вода, който да си е към мивката и да не се налага да използвам пластмасови шишета и такива бокуци, но за момента е това. Вчерашната вечер, след барбекюто, решихме да отидем на топлата вода. Аз вече съм ви споделяла за нея. Тази приятелка, с която бяхме, не беше ходила. Ние отидохме всички заедно и с Надитко, брат му. Там изкарахме сигурно около 1 час. Беше много приятно. Покиснахме си едно хубаво. Стана към 7:30, 8. Не знам, късничко стана. Бяхме като размазани след тая топла вода. Имах чувство, че някой ме е бил. Имах желание само да си легна и да заспя, но се разбрахме да отидем в нашия приятел и там да играем една настолна игра Scrabble. Не знам дали сте играли, но е доста хубава. И постояхме сигурно около 2 часа, хапнахме малко в тях и се прибрахме, но наистина бяхме много изморени. И общо взето това беше за вчерашния ден. Беше много приятно. Много приятна неделя си изкарахме. Аз много обичам такива дни почивни, в които Дитко почива реално, защото аз в момента си почивам, в които така си уплътняваме деня и си го изкарваме пълноценно с приятни за нас активности. Например, барбекюто е нещо, което обожаваме и двамата. Да си запалим огъня, да си нарежем зеленчуците, той да се занимава там с каричката, аз да си подготвям зеленчуците, да съм сред природата. Просто ми е обожавам. Тия 2 кученца, които бяха там, бяха супер сладички. Особено това кафевичкото, което съм ви снимала, беше много миличко и даже даваше лапа. Сигурно някакви хора от там, от местността си се грижат за тях, понеже си имаше къщички там, хора явно си живеят. Да ви покажа селския ми аутфит. Това са ми чехлите от село. Така съм си дигнала чорапенцата. Откащила съм си тениската и се чувствам супер. И пералнята ми свърши, между другото, защото
Ето, не знам дали се чува. Равчо спи тук. И сега отивам да простирам. Какво правим сега? Взели сме си легена. Пълним го с вода, не много вода, колкото да може да ни се побира мопа. Това е кърпата на Равчо, извинявам се. Сега ще ви покажа горе колко вода. Аз мисля, че няма нужда от повече. Така, и понеже преди малко не съм снимала по правилния начин, започвам наново. Това е водата, която сме си сложили. В момента вече е малко мръсна, защото съм минала тази част вече с мопа. Но това, което правим, наливаме си толкова вода и тук от етеричните ни масла си взимаме чайното дърво. Сложила съм 2-3 капки най-много в това количество вода. И тук вече си минах, като след като минете в момента още е мокро, затова така лепка, след като минете с тази вода с чайното дърво, цялата площ, сега ще я мина, след това си изливате сместа, всъщност тази вода, мръсната, наливате с чиста вода и минавате пак, за да не остават такива отлагания. И ще ви обясня, Равчо в момента го няма в стаята, той не трябва да е тук. И излизай. Така, почистих и ушко излез. И съм отворила да проветря, още е мокро, затова отварям да стане по-бързо и вардя уши да не влезе вътре. Това е ушко, който изобщо не слуша и ще ви обясня. Спри. Не искам да влизаш, не и сега. Вижте колко му е мръсно, но чистим му и тук много често, но той просто е голям беладжия и прави всичко на нищо. Отварям да се проветри. Рафи е в другата стая предитко, защото чайното дърво по принцип не е добре да се вдишва, да се нанася върху животни. Затова вардя и уши също да не влиза. И е хубаво, след като не е вредно, ако го използвате правилно. Може да си почистите всякакви повърхности от прах, пода. Просто е хубаво, след като го направите, да минете с вода и да проветрите стаята. И вече, когато е сух пода, кученцето може да си влезе или котката, каквото имате, няма проблем. Просто трябва да го използвате умерено, да не прекалявате. Аз съм сложила 2-3 капки, вие видяхте, не е много. После, след като мина веднъж с чайното дърво, минавам с вода, отварям да се проветри хубаво, да излезе миризмата, да изсъхне пода и тогава вече кученцето може да си влезе в стаята, няма проблем. Но е хубаво да го знаете и хубаво е да го знаят и хората, които са по-чувствителни към такива миризми, етерични масла или пък имат алергия, тогава вече не се използват или се използват други масла. Чайното дърво е страхотно. А от този тук мъничкия става супер мизерно, защото вечер, когато проветряваме, той в момента живее на терасата, и вечер, когато проветряваме, той си влиза вътре и разнася със себе си всякаквите боклуци, които си е направил тук от сеното, от храната, и просто е ужас. Косата ми е мръсна. Още от вчера много мирише на барбекю, но днес мисля, че Дитко, като свърши работа в 5:30, ще ходим да тичаме, затова няма да я къпя сега, ще изкъпя после. Сега ще си гримираме. Ще си гримирам, защото така или иначе ще излизам по-късно. Сега ще изляза след маничко, след като се наобядваме с Равко. По принцип гледам по-рано да го изкарвам сутрин, обаче сега той вечерта късно излезе да пишам. Ние го изкарахме, така че може малко да си постои. Ще се гримирам. Свърши ми слънцезащитата преди доста време и в момента нямам слънцезащита, с която да играе ролята на основа. Но това, което ми играе ролята на основа, е едно от маслата ми, което аз вече съм си сложила. То е базово масло от джожоба и арган. Слагам си го него. Така хубаво в момента ми е хидратирано лицето. Не е правилно да нямате слънцезащита. В моя случай с тия пигментни петна изобщо не е правилно да не слагам слънцезащита и трябва да отида да си купя. Аз ползвам тази на Beauty of Josen. Не знам как се произнася, както и да е. И ползвам ето това масло от Чаевец за
след като си намажа лицето с това масло от жожоба и арган, си нанасям и от чаевеца по проблемните зони, където примерно съм имала пупка или такива пигментни петна, защото маслото като цяло от чайно дърво много помага срещу пигментни петна. Искам да спра да използвам грим, но задържам положението още малко, защото все още имам петна, които по някаква причина ме карат да се чувствам несигурна. И така, за да се чувствам по-добре, избирам в момента да нося грим, като надявам се, че скоро време това ще приключи. Даже може, защото имам идея за следващите влогове да направя такъв vision board, да си направя за следващата година, да си запиша мечти, цели за следващата. Искам да те рад. Даже сега малко време се опитва. По принцип малко му тежи до пенцето и му е позор. Пък и нали проблема с краката, тая луксация, дето има. И това, че му пукат, му пречи. Така изведнъж да се качи. Той си ляга естествено, там може да го видите. Четка. Това ми е фондютена. Покриване. Нищо друго не мога да кажа. Аз нищо не разбирам от грим. Но това, което да, исках да ви кажа е, че в някои от следващите влогове ще направим такъв борд, такова табло, в което искам да си запиша някои от мечтите, от целите. Даже и на тетрадка искам да си запиша някои неща. Отново казвам, не разбирам нищо от грима, аз не мога да си гримирам по принцип. Гледам много често да си мия четката, нали, защото задържа бактерии. Тези неща, които трябва да знам като момиче, което е имало акне, се опитам да ги прилагам, да имам нали, някаква основа, да не ми е директно върху лицето. Това го правя и от гледна точка на това, че аз изповядвам това да не замърсявам тялото си с излишни токсини, замърсители. За мен грима е един замърсител на лицето и то е така. С едно лицето така приема грима, с едно слагаш мизерия по лицето си, буквално с едно се мажеш с мръсотия. Та гледам преди това, реално преди да нанеса грим, винаги да имам някаква основа, така че да не е директно върху лицето ми. И естествено основата е да е с натурален произход. Аз съм голяма фенка на тази марка Altea Organics и съм си харесала от тях да си купя един крем с роза дамасцената. Една бляга така много на розата в продуктите си. Продуктите им, тези, които са с роза, специално този, който съм си харесала, е една идея по-скъп. Наистина козметиката е с много добро качество, българска марка е, не им правя реклама, не ги рекламирам, просто ги харесвам страшно много. Гелчето ми за измиване на лице на Altea. Имала съм и други техни продукти. И наистина много ги харесвам. Да, дори ако иска да работим заедно, ще работя с тях. Това е една от малкото марки, които много харесвам. Използвам такова гелче за вежди на Essence. Просто което да ги заглади и оформи. Але нищо не разбирам от грим. Сигурно хората тук, които разбират, ще се учудят колко нелепо се гримирам. Но аз и не искам, това никога не ми е било интерес, нали, грима или нещо. За мен грима е единствено и само винаги е било средство, което просто да подчертае естествената красота, не да те направи друг човек. Не съм фенка изобщо на тежкия грим, дори в моментите, в пътите, в които излизам, никога, нали, излизам на събиране на някакво по-голямо събитие, някакъв повод. Изобщо не съм от хората, които много се гримират. И очертавам ето така леко носа с това, което пак е на Essence. То вече се изтъркал, защото е от супер много време и ползвам по много маничко от него. И е така съвсем леко го контурирам. Аз много си харесвам носа. Наистина много. Това е едно от любимите ми неща по мен. Заедно с веждите. Та само леко го очертаваме, така да има някакъв цвят. Виждала съм, че така правят. Правя го и аз. Буквално никой, който разбира от грим, не бива да гледа това. Слагам си от тази спирала на Maybelline, мисля, че беше. Да, дори тя е много изтъркана, просто защото от супер много време не свършва, а и аз слагам поне много. Ето по толкова. Миглите ми също са много дълги. Само леко ги
подчертавам и ги отцветявам. Това е. Имам тъмни кръгове под очите, които не прикривам допълнително, много рядко прикривам. Смятам, че това е нещо напълно нормално. И също коректора много ме дразни как стои под очите и как се събира. Не е моето. Аз дори смятам бръчките, тези тъмни кръгове, турбичките под очите за нещо напълно нормално. Може би един ден ще искам да го поправя, ще искам да изглеждам максимално дълго време млада и така нататък, но ще се опитам това да става единствено с здравословна храна, движение и цялостно добър начин на живот. Не съм против никакви пластични операции, някакви интервенции, филари, хиалурон. Не съм против такива неща. Даже аз имам хиалурон в устните, който съм си слагала преди повече от година вече. Не съм повтаряла, но много ми харесва и аз все още имам ефект от поставянето. Пак бих си сложила. Харесва ми супер много, просто искам тези неща да са максимално обрани и да изглеждат естествено, когато вече започва да се криви от представата за естествено, тогава вече не ми харесва. Часът е около 1 и нещо вече, 1:30 и мисля, че Дитко ме вика за да обядваме или за да видя нещо и после да обядваме, защото ми каза, че почти огладнява. Ето го Рафунцел. Приключвам влога тук. Ще се радвам да ме последвате, да харесате това видео, ако ви е харесало, да ме последвате в социалните мрежи и тук в YouTube, защото това значи много за всички хора, които снимат видеа и ще съм ви благодарна. Също ще се радвам да ми пишете в коментар нещо, което ви е интересно или нещо свързано с етеричните масла, как почиствам, как вие почиствате, нещо с което може да ми бъдете полезни. Обичам да чета коментари, да си взимам полза от тях, да си взимам нещо полезно от тях, както и надявам се вие сте си взели нещо от това видео. До скоро и благодаря отново за подкрепата на всеки, който гледа.